Това е 100-ния ми влог, който правя ежедневен. Много готино. Много хора ходят на психолог, за да могат да кажат аз ходя на психолог. Дори не мога да ви опиша колко много значи това, че вие избирате да ме допуснете във вашия свят и избирате да разберете повече за мене. Ходя си към работа днес и напълно бях забравил нещо да присветна, докато ходих, че реших да преброя от колко дена правя ежедневни влогове и се пада, че днес всъщност е ден номер 100. Това е 100-ния ми влог, който правя ежедневен. Направо не е реално. Просто не мога да повярвам колко много време мини, че се задържа цялото това нещо и че успях че дисциплината ми издържа до такова ниво. 100-тен ден. Благодаря ви страшно много за подкрепата и ви благодаря адски много за това, че следите влоговете и че ги гледате, че изобщо обръщате внимание на живота ми по този начин. Това значи наистина страшно много за мен. 100 влога. Това е 100-ния ден. Без прекъсване. Не съм пропускал нито един ден. Направо нереално. Много се радвам. Наистина много ви благодаря. И сега отивам да потатуирам малко. После съм вечерта на психолог. И ще видим какво ще си говоря. Ето малко премахване с лазер. Това е което беше пренабития надпис. И ето тук имаме вече почти нищо не е останало. Чакай да фокусираме, да. Ето. Останали са само пренабитичките моменти. То ще ми го пратиш това. Да. И ето този ръкав, полуръкав, вече завършен на ритмите на Бритни Спиърс. Тя завърти от вътрешната страна. Ето това е. Много яко. Много готино. Това ще ни е от днес. Така, окей. Вече съм си вкъщи. Днеска беше също много интересен ден. Много интересен ден. И си взех да хапна пица. Реших да се почерпя по случай 100 влога. Това е... Не мога да повярвам направо. Не мога да повярвам. Като започвах, имах чувството, че ще е значително по-лесно, отколкото е. И нямах представа, че изобщо... Не, мислих си, че никой няма да има интерес към това какво прави и как си живее живота. А се оказва, че всъщност на доста хора има интересно да го гледат. И това е много яко. За 3 месеца вече имам над 400 последователя, което за мен е адски впечатляващо. Аз дори не мога да повярвам, че имам толкова много последователи за толкова кратко време. И това, че го гледате, аз го казах и по-рано днес, обаче наистина това, че ви гледате влоговете и че ме подкрепяте по този начин, за мен значи безумно много. Дори не мога да ви опиша колко много значи това за мен. Така че благодаря ви. Надявам се това, което ви казвам и това, което ви показвам, да ви дава някаква стойност в живота. Надявам се да ви е интересно. За мен е голямо предизвикателство, но също и доста удовлетворяващо да знам, че го правя. И реших, че днеска този майлстоун от 100 влога трябва да го почерпя с една хубава пица. Quattro Formaggi лукс, намек с вносни сирена, защото е луксозен ден. В луксозната и уютна VIP обстановка. И да, и сега ще хапна набързо и ще почвам да обработвам видеа и да си свърша някакво задачки, че малко изоставам с задачите. И днеска беше интересен ден. Днеска се чувствах много странно. Чисто емоционално в момента преминавам през някакви тегави неща, които на този етап с всичките влогове предполагам, че който ги следи може да се досети какво е по това, което показвам, но по-нататък ще говоря за това. Но да, цял ден ми е някакво умислено и по-емоционално. Тук последно време, последните 10 дена е по-умислено и емоционално. И след работа ходих на психолог. И сега след психоложката се чувствам много по-добре. Направо, колкото и... Вече за щастие това да ходиш на психолог не е такова табу, а е нещо, което е общо прието. Даже не просто, че е общо прието, ми забелязвам, че вече е някакво такова модерно. Имам чувство, че ходят на психолог даже не толкова да си решат реални проблеми, които имат със себе си, или защото могат да си ги признаят, а по-скоро защото много хора ходят на психолог, за да могат да кажат аз ходя на психолог. Но може би това е по-добрия вариант, отколкото пък да е табу
Не знам. Знам само, че от опит знам, че ако попаднеш на правилния психолог и на добър психолог, можеш да разбереш много неща за себе си. И може да ти помогне по този път да разбереш много неща за себе си. Но сякаш трябва изначало да искаш да разбереш някакви неща за себе си. Трябва да искаш да разбереш себе си. Не да си валидираш всяка една грешна представа за света или желанието ти да се чувстваш като жертва, а по-скоро искрено да разбереш себе си. Да разбереш защо имаш тези патърни на поведение, защо избираш определени хора в живота ти, или защо имаш страх да се обвържеш, или защо имаш страх от самота, или каквото и да е нещо, пред което си се изправил, да имаш искреното желание да разбереш защо го правиш. И то да имаш искреното желание означава да си брутално честен със себе си, а не да виждаш само това, което искаш да виждаш и да си търсиш психолог, който да ти казва това, което искаш да чуеш, а по-скоро да намериш правилния психолог, който да ти помогне по пътя към това да разбереш себе си. Но първата стъпка е да искаш да разбереш себе си. И аз поне мога да кажа, че съм много щастлив с това, че съм открил психолог, с който ми става все по-лесно и по-лесно да разбирам себе си. И е интересно, защото аз започнах да ходя на психолог преди, какво е това вече, повече от 3 години, след развода ми. Всъщност след като се разделих с майката на Алма, с бившата ми жена, тогава осъзнах, че има много неща, които правя, много решения, които взимам и много действия, които върша. Много патърни в живота ми са много дисфункционални. И ми беше странно, че попадам в една и съща ситуация отново и отново и отново. И вече съм в такъв момент, в който не само поставям себе си в тази ситуация, ами трябваше да поставя и още едно живо същество, нали, детето ми, в моите неправилни патърни, в моите си страхове и травми, които явно, че не мога да осъзная и да преработя. И аз точно с тази цел и се обадих. Аз когато се обадих на моята психоложка, първото нещо, което й казах е, тя ме попита защо искам да ходя на психолог, каква е целта, какво търся да открия. И аз това й казах, че просто искам да разбера себе си по-добре. Усещам, че правя някои неща, които знам, че са неправилни. И въпреки това нещо вътре в мен е по-силно сякаш от желанието ми да правя правилното нещо. И искам да разбера защо го правя. Искам да разбера защо правя нещата, които правя. Защо се поставям в ситуации, в които знам, че не е правилно да се поставям и то напълно осъзнавайки, че не е правилно. Което означава, че аз съзнателно взимам грешното решение. И защо го правя. И съм изключително благодарен, защото тя ми помогна много. Нали? В началото ходих редовно, сега ходя доста по-рядко. Сега ходя поведнъж в месеца и то даже до голяма степен по мое желание. А макар че той изникват още и още неща, особено ако си дете, отгледано от самотна майка 90-те години и реално никой не си общувал с баща ти, и си имал така малко притеснителен начин на общуване с големият ти брат, някак излизат, нали, имаш едно необятно пространство от неща, които трябва да осъзнаеш за себе си. Нали, тук отново не се правим жертви или нещо такова. Всички имаме трудности, през които сме преминавали и не бих тръгнал да обвинявам майка ми или баща ми или който и да било, или брат ми за ситуацията, в която се намирам. Всеки един от тях е направил правилното нещо, което е смятал, че е правилно в дадената ситуация, е дал най-доброто от себе си спрямо това, което е имал. Това го осъзнавам напълно. Не може да се оплакваме и да се сърдим на времето, в което сме се родили, или на средата, в която сме се родили. Всички сме продукт на средата и всички сме продукт на времето си. И това е окей. Това е нормално. Но също както това не трябва да ни спира да искаме да бъдем по-добри хора, също така не трябва да го използваме и като оправдание заради това, че не сме достатъчно добри хора. Всички си имаме глава на раменете, всички сме си отговорни за живота си и това, че си попаднал в конкретна ситуация, в конкретно време и в конкретна среда, не е причината да не се стараеш да бъдеш по-добър човек. Целият свят печели от това да си по-добър човек, така че имаш дълг към света, имаш дълг към обществото, имаш дълг към себе си да си по-добър човек. И това е причина за да ви тръгнах на психолог.
Но да, след психоложката се чувствам доста по-добре. Защото не успях да изкарам някакви неща от себе си и да ги вербализирам най-вече. Те не са нещо ново, но е различно, когато можеш да ги изкараш структуризирани и да ги разкажеш на човек, който знае какъв е най-правилният начин да те слуша. Защото сякаш това е най-полезното нещо, което правят добрите психолози. И то е да знаят какъв е правилният начин да те слушат. Така че да можеш сам да достигнеш до отговорите, от които имаш нужда, по-скоро до правилните отговори, и да осъзнаеш нещата, които имаш нужда да осъзнаеш. Така че да не валидират неща, които не са правилни, но и да не те насочат в посока, в която те смятат, че е правилна. По-скоро да ти помогнат сам да откриеш отговорите и пътя към себе си. Да, така че чувствам се по-добре. По-спокойно ми е при всички положения. И сега ще хапвам пица. И ще гледам нещо. И после ще се включа още веднъж да ви благодаря за това, че сте толкова страхотни, че ми гледате философските разсъждения и че избирате да бъдете част от живота ми. Това значи изключително много за мен. Дори не мога да ви опиша колко много значи това, че вие избирате да ме допуснете във вашия свят и избирате да разберете повече за мене. И за моя живот, и за моя свят. За мен това е огромно удоволствие и е наистина огромна чест. Благодаря ви страшно много. Така, включвам се, както ви казах, за да ви кажа колко много ви благодаря, че ме подкрепяте и че гледате нещата, които правя. За мен наистина е абсолютно удоволствие. Просто цял ден го повтарям, но е много вярно. Просто това ми помага страшно много да продължавам да ги правя тия влогове, защото да правиш влогове всеки ден е изумително много работа. Това е просто толкова голямо посвещение и е много е трудно да го правиш, когато имаш толкова много задачи всеки ден и когато работиш 15 000 различни неща. И това, че толкова много от вас виждат стойност в това нещо, за мен е абсолютно удоволствие и това ми е напълно достатъчно да знам, че си заслужава да го правя. Така че благодаря ви страшно много. И сега ви оставям, защото имам да обработвам и да върша още някакви неща, да обработвам видеа, да върша още някакви работи. Благодаря ви страшно много за вниманието и това е 100 влога. 100 влога, 100 дена, 100 влога. Много яко. Благодаря ви. Айде, чао.